моля всички граждани да се ориентират към Шадравана, тези, които са дошли за събитието пред театъра, да се ориентират към Шадравана, защото нашето събитие тук не е пред театъра. Ако сте дошли за театър и имате билети, стойте там. Ако сте дошли за това, което всички ние сме тук, моля, елате насам. Ако щете и символично да обърнем гръб само за тази вечер на сградата, която в момента е приютила този позор.